Както чухте, днеска ще крадем булката. Като цяло не малко алкохол се изпие, за да се случи това, но ние сме доволни и щастливи. Сега ще си кажете, те не отидаха ли да бачкат в щатите, какви са тия сватби, ами такива сме си ние. Хулигани, малчугани, с големи сърца и добри души. Нашата булка, най-хубавата. Разбира се, нямаше как да няма хоро. Всичко си мина както си трябваше по балканските стандарти и какво ли още не. Обещавате ли да не се предавате? Обещавам! Обещавате ли да се вече заедно? Обещавам! Обещавате ли в трудности, в лоши времена пак да се подкрепяте? Обещавам! Горчево тогава! Горчево! Опа, само да видим кой ще хване букета. Мирише ми на малки казаковци. Така и така печонка хвана букета, реших, че няма какво да го бавя и аз трябва да се сгодя. Полина Николаева Второва, искаш да се сгодиш за мен. Уж всички ме мислят за педал, пък взех, че се сгодих, но моята жена е най-добрата, да си знаете. Няма торта, има понички. Ай, чао от нас, никой да не ме търси да ме занимава с глупости. Тя най-опаня от. Вземи опаня. Вземи опаня. Тя на вземи си малко опаня от. Тя да ще папкам за това здраве. Ама аз викам да опъниш ти за това здраве. Как?